Тестваме смукателната част на автомобил с ето тази машина за дим. Как работи общо взето? Значи закачаме ток към 12 волта, може и към колата. В случая сме си взели допълнителен акумулатор. Тази тръба, маркуч, гайката се развива, напъхва се и се затяга. Това е реално маркуч, от който излиза дима. Сега, откачили сме тази тръба от изхода на интерколера. Искам да проверим цялата смукателна част нататък, дали има някакво издишане. Също така откачихме тази тръба, която е за картерните изпарения и сме затулили, тъй като не искаме налягането и дима да влиза в капака. Наливат се с това шишенце. Не знам защо се налива бебешко масло. Това е, което препоръчват, между 20 и 30 мл, сложили сме 25 и така, тук отгоре се налива. Включваме я, трябва да направим налягане, да следим налягане, след това ще пуснем и дим и ще видим как точно работи. Така, машината работи, в момента вкарва дим и абсолютно никъде по системата нататък не се вижда да издиша. Значи тук всичко е херметизирано, сензорите са добре, смукатели, всичко е наред на този етап. Пробвахме да махнем тази тапа и веднага излезе дима от тук, така че цялата система има дим. Правим го с сравнително слабо налягане, тъй като усилим налягането и пълно се излиза. Не трябва да има такова налягане. Леко налягане, колкото да дими. Така. Нищо на този етап, вече 2 минути чакаме и не виждаме никъде издишане. И при тест на капака, гледай какво става. От всякъде този капак издиша, а не трябва да издиша.